Ето сега правите образователно видео. Това е твоя носач. Тампоните са абсолютно здрави. Нямат напукано, нови, оригинални. Нямат грам напукано никъде. Виждаш. Това са задните тампони, дето четеш по форумите, че нали, скърцали и ги мажете, тук ги пръскат с грес и отдолу в Шкода и си мислят, че спира да скърца. Задните тампони на носачи. Твоите са абсолютно здрави, оригинални. Де сме ги смеяли. Ето, нямат скъсал, нямат нищо. Мърдани. Погледни откъде скърца. Ето. Леко мърдам, сега да отдалеча. Леко с два пръста мърдам носача нагоре-надолу. Нали, колелото ходи нагоре-надолу. Износене, носача се износва. Тука. И привърта в тампона. И скърца. Иначе е здрав. Ето така, като го таком. Обаче скърца. И те мажат тук тези тампони, а то скърца отпреди. Ето съвсем леко ги клатя. И скърца. Тук и да мажиш, то тук грес не може да влезе. Тук е супер твърдо. Няма какво да мажеш там. Няма управя. Трябва нови носачи. Както и правим.